Здравейте на всички, аз съм Кристал Кинг и продължаваме с кариерата ни в Борусия. Така, това е пети епизод, така, нека да почваме с този матч, няма да развиваме за трансфери, защото няма пари. Ето го Дехия и изведения Бамянг. Швейт. Не знам дали... Благодаря за тези 16 гумата. Малко тъпо, нали? Благодаря за тези 16 гумата. Омага. Иначе, благодаря не съм. Че на всички, които са се абонирали за мен. Приятели, някои, които не ги познавам. И накрая почваме. Тъй сега. Рибърк. Как сме топка? Какво ли играл? Кагава, Шинджи Кагава! Влезе топката! Шинджи Кагава, шути! Какъв пропуск на Шинджи Кагава? Японецът пропуска. Ще убия Япония! Заради теб! Шегувам се. Шинджи Кагава е много добър футболист. Аз мисля, че това е първият японец, който е така добър, нали, във футбола. Защото няма много добри японци или китайци, нали, футболисти. Защото, не знам, те са си добри в техните спортове. Например, те си имат там някакъв спорт като, как се казваш, като волейбол, само дете използват всичко. Фърлят се, мятат се с крака, задни ножици, странични, глави. Нали, защото такива са китайците. Как го кажа? Не знам защо се подава. Например, когато играх матч веднъж, играх няколко матча и славам подаваше на това, нали, пример не центрираше, защото повечето пъти центрира, нали, бответе не центрират, нали, паскат от корнер, само те, които са по-добри, защото те знаят какво правят, аз не знам. Така че аз по-добре да, вместо да подам, да центрирам. Защото аз не съм много добър на FIFA, но гордо ми харесва. Ако някой не гледал един матч, Борусия срещу МАН, майка 4-1 за моя отбор. Но то нямаше да бъде така, защото там не беше... Защото там не беше Дехия. Да не говорим, не говорим за глупости, а да се средоточим матча. Жозе Морино... Добре, само това ще кажа за последно. Жозе Морино купи много добри играчи. Например, нали, за МАН, тренера на МАН, но Жозе Морино купи много добри играчи. Има Мрахимович, Михтарян. Ще купат Погба. Чакай, че не съм виждал Марсел в действие. Той е добър и бърз. И много добре си финтира. Марсел като че ли е много добър. Много добър бразилец. Това не знам как го направих! Това не знам как го направих, бе! Майко, това не знам как го направих, верно. Знам това. Бам! Тежката смърт! Тежката смърт, шути! Не! Как така не беше хубаво, бе?
му приличаше, че се е на гол. Не, не, не. Ду. Браво, motherfucker, спри това. Браво, поне някой защитник. Не. Какъв късмет. Майко, каква града. Какъв късмет. Майко. Не. Fuck it, бе. Опа, не. Давай. Подавам тежката смърт. Тежката смърт, моля те. Не! Какъв верденията бърки. Корнер за нас. Марко Ройс се центрира. Дали ще има гол? Не. Отвраги! Първият шут на Марсел Борусия в кариерата му на Борусия. Да. И 31-та минута. Добре. Не. Фак, бе, досада! Як нямаше досада. Нямаше досада в това време. Fuck you, eh? Bitch. Alright. Jeszcze. Sahin. Sahin. Şöyle. Добре. Това да видя нещо. Защото мисля, че Сахен не играе. Нещо съм се объркал зле. Добре. Абе, някой да го спре. Марсел! Марсел, нападай гордо. Ама то верно, че е защитник. Охо! Да, е Баманк. Баманк! Вере ми дека Баманк! Бе! Някакви, които дори не ги познам, които дори май не ги знае държавата им, а пък не могат да играят по-добре от нас. Бе! И ние играем май по-добре от тях. Те играят по-добре от нас. Кара! Шинджи! Японецът не можа! Бързо да свършва времето. Казвам го, защото мислите, че тук дават да се продължават атаката. Не. И на FIFA 16 не дават. Даже да... Ето, казах ли. На FIFA... Почти на всяка FIFA, не знам, може да не... Някои по-стари да не е така. Но аз мисля, че почти на всяка FIFA. Това
не да си продължат атаката. Например, когато 45-та минута и някой... Добре, някой игнорен ли... Отдавам... Не знам дали търви. Игнорен е... Че не е играл. Тогава... Не измерен Гундуан. Марсел... Той не е много... не се са игнорили. Чак толкова. Ай, нашото. Аре, fuck you, нига! Дай, Абамянг! Не! Абамянг! Фалга! О, не тук е. Скоро трябва да купа. Защото аз го контролирам. Аре, подай! Абамянг, това е нашия шанс да вкараме. Аре. Абамянг! Гол от Абамянг спася Борусия Дортмунд. Не го спася, но поне вкара гол. Абамянг! Най-великия! Може да има 79 оверил, но играй като Роналдо. Бич! Фък! Да няма картон, моля. Фък, бе! Фък! Мати. Да не вкара, защото иначе ще се стопа главата в огледалото. Катеш! Бе, 2 метра над вратата. Както на Меси с Дус. Нали, като Меси. Когато на Дус па 2 метра над вратата. Аре, ой, fuck you, Преже. Майко, как сега каза, че е гол? И сега нямаме загуба. Може да имаме едно равенство, но тук нямаме загуба. Защото май съм се го пуснал на Legendary или Professional. Защото не знам дали съм се го пуснал, не съм пълно. Не знам ако съм се го пуснал. Не, спръги! Абамянг дали ще вкара втори гол за Борусия Дортмунд. Не знам, но... Сори, нямаше как. Ако Кагаве беше по-бърз. Но той Кагаве е много бърз. Не знам дали... Но е бърз. Ще видя. Но Абамянг писа му е много. Абамянг е много бърз. По-бърз е от Бел. Щом е по-бърз от Бел, значи... Щом Бел е по-бърз от Роналдо. Не е по-добър. Роналдо is the best. Роналдо. Не казах Роналдо. Аз не се чувам какво говоря. Айде бъм... Ланг, нали ще вкара още един гол? Дали ще има гол!
Гол Шинджи Кагава! Гол Шинджи Кагава! Гол! И добра асистенция на Абамеянг. Един гол на Абамеянг, една асистенция и един гол на Шинджи Кагава. Това. Накрая се разиграхме. Браво. Браво, добре. Кажете, напишете в коментарите дали сте... Не! Доспа, На доспа! Майко, да ме Дехия Варди. Фак, не трябваше да доспам така. Фак. Хайде, Дехия, моят... Дехия, не е великия вратар, искам да Варди. Къде ще бе? Не, ала се пак за едно. Ня. Сега. Фак. Карале. Отпоко Дехия, вкарвали са ти повече голове. Не сте се родил за един гол. Аз... Добре, няма да го казвам, защото аз се сърда постоянно, когато ми вкарат. Така че няма да го върсаш. Не на Сахия! Не спри на финтьор. Сахин. Не. Рилинина! Дехия. Защото тя е в Испания. И ще ти говоря на испански, макар че и да не... Фак! Връща Абамеянг! Наби греда! Фак Абамеянг! Вкара един гол, пак сега се осра кът не знам, кът бебе. Вървите, псама, мама. Как може да ме би така града? Чернюк. Барселона е по-добър теб. Не, всъщност, май наистина е по-добър теб. Очковски. Да, на Абамеянг. Айде, отиди напред да вземеш топката, защото друг може да ти я вземе и накрая да се осъдиш двойно. Тум. Аре, по най-тъпия начин се осра. А пак те мислех за добър. Сега ако вкараш, ще се върна на думите. Но ако не, нямам. Как можаха да те спрат по този такъв насран начин? Шитня. Чернюска. Шитня. Абе, къде е Марко Ройс, бе? Това Марко Ройс е изморен, а пък не го виждам. Не, това е пищок. За другото в Борусия почти всички са руси. Повечето са руси. Особено Марко. Но на Марко не може чак толкова, нали, много руса. Не! Това е. Не го виждам това Марко Ройс. Ето го. Не, това е Бачков. Де... То не ме бутна срамо, то направо ми щупи ченето с лакът. Ма има 10 минути. Добре. То е Шинджи Кагава. Как можеха накрая да се сърея? What? Между другото, преди да почнем това клипа, ми показваше 2000 FPS.
Не исках да изигра още един мач, но да стане прекалено дълъг. Добре, на 8 място сме. Fucking! Заради една тъпа черника сме на 8 място. И това беше всичко от мен. Дано ви харесал пети епизод на кариерата ни с Борусия Дортмунд. Абонирайте се и кажете дали тази тъпа черника да я продавам ли или да го оставям в отбор. Чао, чао!